И ето вече имаме готовност да включим и ГЕРБ в лицето на Александър Иванов, който вече е пред камерата ни. Здравейте, господин Иванов. Здравейте. Първо да ви попитам днес с вашите гласове, тези на ДПС и БСП, беше отхвърлено предложението да отпадне от дневния ред на депутатите законопроекта на БСП за връщането на хартиената бюлетина. Предложението беше отправено от Демократична България. Защо гласувахте така? Предполагам, че за никой не е тайна, че от много време виждаме избирателната активност как продължава да се срива. Ние смятаме, че възможността да се избира българския граждани как да гласува ще увеличи избирателната активност и ще има по-голяма представителност на политическите партии. Все пак да не забравяме, че ГЕРБ е партията, която предложи и гласува да има машинно гласуване в България. Смятаме, че си вземахме достатъчно поуки от начина на протичане. Имаше доста съмнения и продължава такива съмнения. Виждаме, че продължаваме промяната за начина на провеждане на изцяло машинно гласуване. Мисля, че този дебат нека да бъде осъществен в зала и множеството народни представители, които са излъчени по волята на българските граждани, макар и с машини в Народно събрание, можем да обсъдим как дали да има изменения и в каква насока да не изборния кодекс. Ще подкрепите ли предложението на Демократична България, техния законопроект, за това да се изгради специализирано звено към ЦИК за по-сигурно машинно гласуване, отделно от това да имат достъп всички политически формации, участващи на вота, плюс неправителствени организации, до изходния код и софтуерите на машините? Ето, виждате ли, едно само такова предложение потвърждава и нашите опасения, че има много непрозрачни неща около машинното гласуване. Мисля, че този дебат в зала ще бъде проведен и в комисии и ще стигнем до решение, подкрепено от мнозинство народни представители. Т.е. ще го подкрепите или не? Извинявайте. Аз не съм запознат изцяло с решението, което са предложили колегите от Демократична България, но виждаме, че и по заявките на Продължаваме промяната и на Демократична България съществуват притеснения по начина на формиране на кода, контрол върху кода и изцяло върху машините. По-скоро да се минимизират опасенията, това им е целта, доколкото разбрах от Ивайло Мирчев, когато да, но бяха проведени вече доста много наброй гласувания и мисля, че доказано от българските граждани нямат доверие към изцяло машинното гласуване и ние смятаме, че не трябва да бъдат ограничавани голяма част от българските граждани, по което се вижда по изпадащия интерес и процента на гласуване, което се вижда като избирателна активност. Ние смятаме, че най-резонно ще се увеличи избирателната активност при възможността на българските граждани да избират как да упражнят правото си на глас, дали на хартия или на машина. Естествено, всяка насока в вдигане на доверието в машинното гласуване трябва да бъде подкрепена. Ще видим как ще протекат дискусиите, кой законопроект ще бъде подкрепен и кой не. Влизаме във вашата експертиза. Бюджетът трябва ли според вас парламента да задължи под някаква форма служебния кабинет да внесе бюджет за 2023 година. Подобни призиви чухме от Продължаваме промяната, че ще предложат декларация на парламента, която да подкрепят всички парламентарни групи и да задължат служебния кабинет да внесе и изготви такава финансова рамка. Служебния кабинет се надявам да има готовност, която да спази закона за публичните финанси до края на октомври месец. Той изтече вчера. Надявам се най-скоро време да видим проект за бюджет, внесен в Народното събрание или възможност има такава на Министерски съвет, което да внесат закон за удължаване на бюджета за 2023 година, т.е. да приеме голяма част от параметрите на тази годишния бюджет, който да не забравяме, че е изготвен от финансов министър Асен Василев, който е от част парламентарната група на Продължаваме промяната. Така че ако те виждат някакви слабости в своя бюджет, които многократно сме ги изтъквали, нека да ги споделят от трибуната на Народно събрание. Извън политическото говорене и политическото замеряне с обвинения, доколко добър, лош е бюджета за 2022 година, аз ви питам конкретно за новата рамка, за 23-та, не за удължаването. Трябва ли вие парламент в лицето на всички парламентарни групи да приемате някакъв документ, да го гласувате, декларация или нещо друго ли и да задължите служебния кабинет да внесе нов бюджет, както е по реда на закона бюджет за 2023 година, за следващата година? Със сигурност Министерски съвет, макар и служебен такъв, трябва да внесе закон за бюджет на Република България за 2023 година в законоустановения срок. Той е изрично записан в закона за публичните финанси. Аз го цитирах преди малко. Мисля, че ще намериме формула, по която
да работим. Естествено, бюджетна комисия ще заседава по темите на закона за държавния бюджет, когато има внесен такъв. Вие знаете, че закона за публичните финанси дава една изричност, че закона за държавния бюджет може да бъде внасен единствено от Министерски съвет. Добре. Господин Иванов, на финала на нашия разговор, от тук насетне, кога и ще седнете ли изобщо на повторна среща с БСП? Те от своя страна инициират втори кръг разговори по бюджетни политики. Ами, аз имах така възможността да присъствам на първия кръг разговори. Ние видяхме много ясно, всяка партия изтъкна своите приоритети при гласуване и внасяне на бюджет. Ние от ГЕРБ СДС сме изтъкнали нашите червени линии, които залагаме. Ние сме казали, че трябва да създадем закон за държавния бюджет и такива политики в него, които да гарантират устойчивост на българските финанси, на българските публични финанси, да гарантират функционирането на държавата, да се минимализира теглянето на данъци, да се увеличат данъци, т.е. ние няма да предложим такива мерки, които да подкрепят увеличението на данъците на българските граждани или бизнес, и същевременно трябва да намерим полезен изход от ситуацията, в която ни вкара управлението на Продължаваме промяната, БСП и Демократична България от предходния парламент, в които прекомерно леви политики застрашиха устоите на българската държава по отношение на стабилност на публичните финанси. Виждаме, че следващите години ще трябва да се тегли дълг в размер на милиарди левове, които ще задължат българските поколения с високи плащания на лихви. Ние не смятаме, че трябва да продължаваме в тази насока. Благодаря ви, господин Иванов. Успешен работен ден да имате.